Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес започваме една чисто нова серия в канала, наречена Мистериите на България. И както сигурно се сетихте, е повлияна от книгата ми. Може да считате тези видеа като своеобразна екранизация на това, което вече сте прочели. Във всеки епизод ще ви показвам по една от загадъчните дестинации, за които вече съм ви разказвал, и заедно ще се впуснем в едно дълго приключение. Така искам да ви направя съпричастни с мистериите на България, да ги видите през моя обектив и да добиете реална представа за това как те изглеждат. В рамките на 10 епизода от първия сезон ще посетим едни от най-загадъчните места на България, ще ви покажа как се стига до там, ще се опитаме и да говорим с местни пред камера и ще наблюдаваме кадри от високо. Искам тази серия да се превърне в един своеобразен пътеводител на магичните кътчета на нашата страна и все повече хора да разберат за прелестите й. Епизодите ще излизат всяка събота от 9 часа и ще се редуват с топ класациите. Преди да започнем, бъдете сигурни, че сте се абонирали за канала с камбанката, да не взем да изпуснете някои от следващите епизоди. Ще става все по-интересно. Може да ме подкрепите, като си вземете книгата ми, линк ще оставям долу в описанието. А сега, готови ли сте да пътуваме заедно? Започваме серията с една от най-големите мистерии по нашите географски ширини, а именно свещеният триъгълник на Родопите. Той се състои от 3 локации – Белинташ, мястото на живите, Караджов камък, мястото на мъртвите и Кръстова гора, мястото на боговете. Това са едни от най-силно енергийните локации на България с приблизително еднаква надморска височина от 1400 метра. Фокус на днешният епизод ще е една от любимите ми дестинации – Белинташ. Легендите за Белият камък са много и всеки, който го е посетил, ще потвърди странната енергия, която се усеща. Нека тези, които са идвали тук, да споделят дали са почувствали нещо необикновено. Намира се на около 50 км от Пловдив и пътят до него минава през живописните южни Родопи. Като дестинация в навигацията може да сложите директно него или село Врата. Има табели и се открива лесно. След като паркирате, ви очаква 20-минутна разходка по черен път, който ще ви отведе до новопостроена църква с името Светият кръст. Ако имате високопроходим автомобил, може да стигнете с него, но аз препоръчвам да се разходите пеша. Белинташ е един от най-таинствените мегалитни комплекси в света и представлява скална площадка с дължина от около 300 метра. Това, което го прави уникален, са множеството странни кръгли отвори, прорези и улеи, чието предназначение все още не е разгадано от науката. Всъщност, най-тиражираната теория е, че траките са използвали платото като астрономическа обсерватория, но дали те са го изградили или само са го ползвали, все още не се знае. Теориите за това какво представлява Белинташ са много. Тези, които са чели книгата ми, знаят 4 от тях. Извънземна станция, Ноевият ковчег е акостирал тук, съкровището на Александър Велики е заровено в околността или че древен бог е гостувал тук и е влизал в контакт с местните. Много хора в историята са се опитали да разгадаят за какво точно е служило, но без особен успех. Има дори и такива, които официално са се допитвали до баба Ванга, но на въпроса тя лаконично отговаряла: Белинташ ще разкрие своите тайни след 8-та жертва. Черната статистика до момента описва 4 смъртни случая, като има 2 паднали от скалата и 2 ударени от светкавица. Жалко, че в пророчеството са намесени и човешки животи. Нека разгледаме и първата теза за предназначението на Белинташ. Извънземни са ползвали платото като летище и тук същества от други цивилизации са правили контакт с нашата. Със сигурност много хора ще си кажат, че това са глупости и няма как да е истина. Преди време аз също бях един от тях, но колкото повече ровех и посещавах мястото, толкова повече се убеждавах, че това е възможно.
Нека погледнем от високо странните образования, върху които липсва растителност. Изведнъж гъстата гора отстъпва и дава място на стръмен каменен склон, който започва в низината и стига до самият връх. Като казвам връх, не си представяйте нещо високо и остро. Всъщност върхът е огромна скална равнина, на която няма почти никаква растителност и е отсечена на 20 градуса спрямо хоризонта. Абсолютно равно плато в продължение на 300 метра. В природата рядко се срещат прави линии, а в такъв мащаб почти никога. Най-необичайното нещо, а и може би причината за всички тези загадъчни теории, са странните улии, ниши и стъпала. Те пораждат много дискусии и разногласия сред научните среди. Кой ги е издълбал, защо и как с такава прецизност си остава загадка и до днес. Може би най-интересните изкуствени образования на платото са дълбоките кладенци, които са винаги пълни с вода. Ако трябва да сме точни, това не са кладенци, а щерни или съдове за събиране на дъждовна вода. Както виждате, те са в почти перфектна кръгла форма, а на дълбочина достигат до цели 2 метра. С каква технология стените им са оформени до такова съвършенство, също не се знае. Датирани са на повече от 6-7 хиляди години. Оттам идват и разногласията относно кой ги е правил. Траките идват на по-късен етап по нашите земи. За какво обаче им е било нужно да изкопават чак такива дълбоки щерни, при положение, че в подножието на скалата тече река? Единственото обяснение може да е с ритуални цели и потапянето на човек в цял ръст в тях. Така с древните траки са смятали, че се извисяват божествено и се свързват с космоса, което им предавало необикновена мощ и сила. По-смущаващият факт е, защо тези кладенци или щерни никога не пресъхват. Както виждате, това е една гола скала, чийто единствен източник на вода е дъждът. През лятото тук може да стане много горещо и би следвало водата да се изпари. Да, ама не. Те постоянно са пълни. Каква е тази тайнствена сила, която не позволява законите на физиката да работят тук? Все още не се знае. Вие имате ли някаква теория? Кладенците обаче са само една от загадките тук. Цялото плато е осеяно с странни групи от отвори, някои от които са свързани с улеи. Астрономи смятат, че това е небесна карта, други, че е код, който не можем да разчетем, а трети мислят, че е ориентир за извънземни летателни апарати. Нещо като мащабна координатна мрежа, която им помагала при кацане и намирането на следваща дестинация. Един от най-странните феномени на платото Белинташ, несъмнено, е така наречената леща. Виждаме 4 малки отвора, които са разположени на равно разстояние един от друг. Между тях има една много странна ниша, която прилича на леща или полусфера и все едно е направена от ракетна струя. Представете си как летателен апарат каца, като слага краката си на мястото на дупките, а горивната струя издълбава тази странна форма в скалата. Искам да забележите, че на мястото няма абсолютно никаква растителност. Дори и мъхът отстъпва, което не е естествено. Друг интересен феномен, свързан с Белинташ, е силното му енергийно поле. Аз, който нямам особени такива дарби, все пак усещам едно положително настроение и спокойствие, като дойда тук. По-сензитивните хора разказват, че идват на Белинташ да се зареждат с енергия. По време на снимките на няколко пъти ми се случи електрониката да откаже, затова по някой път има и кадри с вятър, защото изгубих другите, но това е още едно доказателство за електромагнитните аномалии. Друго често явление е при пълен обхват на мобилния телефон да получите съобщение, че някой ви е търсил, все едно телефонът ви е бил изключен. Ние се питаме какъв може да е източника на тази енергия и дали наистина няма нещо заровено под скалата, което да й дава тази сила. Местните жители не гледат на платото като туристическа дестинация, ами на място, от което се страхуват. В предишните пъти, когато съм го посещавал, възрастни хора от селото под Белинташ са ми казвали: "Не ходете там, тъмни сили витаят." Определено тези думи могат да откажат хората. Съществува една легенда за местен горски преди години, за който ви разказах в книгата. Той бил 15 години на пост в околностите и много харесвал природата.
Тъй като доста къщи в село Врата били изоставени, решил да отремонтира една и да заживее в нея. Първото нещо, което забелязал, когато влезнал в къщата, е, че все едно тя била изоставена за минути. Имало чаши и чинии по масата, леглата не били оправени и все още играчки по пода. Когато оправил къщата, той решил да пренощува там за първи път. На следващия ден обаче, той внезапно подава молба за напускане от горското стопанство. Всички много се изненадали, защото обичал работата си и местността Белинташ. Когато го попитали какво се случва, той лаконично отговорил, че повече не иска да се връща там. На приятеля обяснил, че няма право да разказва какво се случва в тази местност. Кой не му позволява и защо си остава мистерия. Това е и само една от странните истории, свързани с Белинташ. Минаваме към втората теза, която е малко по-религиозна, и тя е, че Ноевият ковчег е акостирал на Белинташ след потопа. Всички знаете легендата и че това място се издирва от край време. Като доказателство за тази теза служат и скалните формирования, приличащи на хълки, за които евентуално са били вързани въжетата на кораба. Баба Ванга допълва предсказанието си с думите, че на източният склон има много древно гробище. Такова все още не е открито, но не са и правени особени проучвания. Дали наистина избраниците на Господ, които трябвало да продължат расата ни, са акостирали на Белинташ? Техни ли са тези гробове? Остава загадка. Третата теория е любима на иманярите и тя гласи, че някъде около Белинташ е заровена колесница от чисто злато с тегло от 800 кг. Великият пълководец Александър Македонски повел война срещу непримиримите траки и походът му минавал през Белинташ. Когато покорил племето Беси, той се качил на платото и там великият жрец направил предсказанието, че Александър Македонски ще стане господар на света. В знак на благодарност той подарил златната си колесница и тя била скрита някъде в околностите. Оттам обаче следите и се губят. До ден днешен иманяри роват големи дупки в околността в опитите си да открият, дали обаче са намерили или не, остава загадка. Според някои хора тази кляска е само метафора, а истинското съкровище е някое велико знание или мъдрост. След намирането на сребърна плоча с ликът на бог Себазий, учените започнали да мислят, че Белинташ е светилище, построено специално в негова почит. Историята с нейното откриване също е много интересна и може да я прочетете в книгата ми. Археолозите смятат, че това е много важно доказателство за божествената същност на Белинташ. Аз лично вярвам, че в древността названието Бог може да се дава на същества с по-напреднали знания и технологии. Такива, които са идвали на земята и са учили хората на различни неща с цел да улеснят живота им. Точно такъв Бог може би е бил Себазий за древните траки. Предполагам вече и сами можете да си направите заключенията, че Белинташ е едно от най-мистериозните места не само в България, но и на целия Балкански полуостров. Пишете ми долу в коментарите, вие на коя теза вярвате. Много ми се иска да чуя и вашето мнение, след като сте гледали това видео. Та това е, приятели, надявам се новата серия Мистериите на България да ви е харесала и ако е така, наистина ще го оценя, ако ме подкрепите с един палец нагоре. Следващия път ще разгледаме мястото на боговете или Кръстова гора, затова не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпуснете когато кача епизода. Чао за сега от мене и до нови срещи!